Снимаш ли? Да. Сега ще ви покажа на Цветелина походката на Виена. Да, не. Не е вярно. Ти си шмотка. Не е вярно. В Виена. Аз ходя така. Така ходи, така. Не е вярно. Това Аз е ходя. кралството на нашия крал. Не е вярно, това е на този от Савона. Джусти, идва Джусти. Принца! Олеле! Виж какво има там? Ай там. Фонтаните, бе. Базикам те. Фонтаните. Говори, де. Че аз като се движи, това много се тръска. Видеото ще излезе. Не са ли гави сега? Говори тук, разказвай нещо. Какво да ви разказвам? Житкам се аз тук по градините на краля. Сега ще отидеш и в частните му градини. Сега ще ида и в частните градини да видим. Върви по-бавно. Леле, колко вода, брате, не е истина. Тук, що добитък мога да се навърже. Да, бе. Еми, смятай, 2 стада. Спокойно си ги слагаш, нали? Побираш Да. си ги. От този сос, от тази риба, по сахар, не идем да бъдат. Нямам хапче. Сега трябва да слезнем от там. Какво ще О, скочиш, виж чак трябва да... Аз ще се фърлям, а много плитко ще Можеш ли скочиш? разбия главата. Ще скочиш. Виж какво пише, че не е питейна вода. Виж какво Да, знам. няма да е пия водата. Ами ти като се фърлиш главичка. Когато отдолу фонтаните и надолу продължават. И на тая ръката е... Това обаче ние трябва да минем оттам. И трябва да слезем надолу. Да, оттам трябва да Там или минем. от тук? Хайде. Еми тръгнахме от лявата страна, продължаваме на лявата. Продължаваме, нали, полека има тук. Лочка. Има и замъка нагоре, виж какъв атмосфера. Да, бе. Прекрасно. И градините, и супер чисто, всичко За 50 супер годишнината правилно ще ти го направено. купя. Добре, Да. ще чакам. А да не ми си мислиш, че ще умра на 49, ще си дочакам 50 годишната. Добре ли са? Добре ти е косата и ти като ми кое. Дема снима, вика, че... Дема снима, вика, че не ми е хубаво. Добре ти е косата. Мацко заболяха ме ръцете. Дай аз да снимам. Няма да снимаш сега. Сега тебе. Спирай. Не, сега Спирай. тебе. Сега слезнем долу. Гледай Какво каква е си красота. Ела да видиш. Сега тук ще отидем. Това Смолян, каскадите, гледай. Точно същите са. И с тези скулптури, фигури. Това тук нощно ще време 100% че свети. А, не бе. Смолян, каскадите са по-хубави. Какво точно същите са? Добре. Сега слеземе тук по тревата. Не на може ме пише, че е забранено. Или ти искаш по гъз да... Виж гарга снима. Да, няма да се фанем. Тя си нещетно снима. Да. Нещетно снима. Джиткаме си ние тук по едни градинки. Така ми е походката. Ето така е походката, драги зрители. Това е виенската походка. Я си покажи барселонската. Барселонската походка ми е... Я дай да видим. Чакай. Значи, виенската ми е така. Чакай да видим. Така. Барселонската ми е... Защо па сви устните? Чай да ти видим. Как ти е? Салонската е така. Няма. На какво си тръгнала? Не е салонската. Не се казва салонската. Я дай Нью Йорк. Дай. Дай Нью Йорк, дай. Ники, гледай. Давай да. Дай Истанбул. Така ли е Истанбул? Това е Багдад, бе. Да се стара от мъжи така. Я? Тъндръка. Ту решава на лицето. Маля, ако не чуя, ако не видят Истанбулската, така.
Не, Истанбул, светска Турция, не. Това е Ирак вече. Багдад. А сирийската, знаеш как е? В момента сирийската, знаеш как е? Не. Сирийската, виждаш ли горе какво прави? Тича. Е такава е сирийската походка. Там само се тича, там няма ходене. Мога и друга да си. Кое? Коя искаш? Покажи ми... Чакай. Чакай да се сета. Покажи ми... Мога японската да ти. Я дай да видя японска. Японската? Чакай. Давай, ти си чу. Само ми го няма кимоно. Китайска, знаеш ли? Не, китайската вече не. Китайската вече не знам. И кое друго? Сети се. Сети се някоя и ще покажа. Шахта кой има? Виж какви градини, гледай. Гледай фонтана там. Ау, сега там ще те снимам. Центъра. А да ме напръска водата. Няма бе. Ще ме напръска водата. Няма. Може ли да ще откъсне на цвете? Да Не, го ще запазя за откъснеш и ще хербари? платиме още 30 евро. За хербари Ще се го направи, хербари бе. няма да го правиш. Ама тайничко, да най-маничко. Не. Не стига дето се возиме на метрото без пари, сега и цветя ще късаме. Червени. Я кажи ти за метрото, колко пъти се вози и колко пари плати? Сигурно се возих 5-6 пъти и съм платила само един билет. Ама ти си виновен. Ти каза, давай, тук можем с тия да се движиме. Дай в центъра да вървим. Я сега ти покажи някоя походка, като си много такъв. С мене ще ме снима. Аз походки... Сам. Колко искаш, нали? Аз имам една походка. Не, две са. Моята походка е преди туалетна и след туалетна. Как е преди туалетната? А? Я покажи как е преди туалетната, ма се отдалечи малко. И след туалетната насам върви. Добре. Главата нагоре. Браво, моята преди туалетна е по-различна. А ти куцаш, тебе да боли крака. Кажи добър ден на момичетата. Не след гърба им, преди това. Не знам. Виж сега какво е красиво. Не знам дали може така да се види красотата. И как се спира после? Пак натискате крак. Искам да застане точно пред мене.